новото предложение на Pro-FL Legend Carp на две части. Какво представлява долната секция? Малко е труден за изваждане. Това е 1,90 м секцията. Ще опитаме тук да го извадим, да го покажем на публиката. Ако се маневрира. Така. Има си предпазител тук долу. Голям водач с голям диаметър. Това е добре. Това е за по-далечни дестинации. Сик водачи се виждат. Legend Carp Pro-FL. Акцията е 3,75 либри. Може да се вярва на надписите. Ръкохватката е с кръстосана карбонова оплетка и противохлъзгащо се покритие. Тук направо залепва това за мокри ръце, да може да се гледа, да се хваща добре. На кордържача изглежда стабилен, хубав, той е отлят директно в самата пръчка. Върхът също е дебела планка, твърд. Мисля, че е нещо наистина много добро.